ние отново сме тук с нашия приятел Джордан, който ще ни разкаже. Аз директно искам да вляза в темата с следния въпрос. Защо ти напоследък не си толкова продуктивен, колкото си бил преди? Колкото всички сме видяли, че си бил в някакъв момент. Каква е причината за това? Ами, причината за това е, че според мен се наблюдава в момента едно много сериозно пренасищане. Прекалено почнаха нещата да се повтарят сякаш и зациклят на едно място, не мога да разбера. Поне така го усещам аз. Смисъл такъв, че за мен музиката не е състезание, за мен музиката не е начин, по който, примерно, да се прецакваме, надцакваме. Примерно, ето, аз съм съседи, колко си гледания, нали, всичките тия неща. Прекалено състезателен характер добиха нещата като цяло и... А ти не си... Аз не съм спортен тип, кажи. Просто. Да, да, да. Добре, окей. Има, има доста твои колежки и колеги, които действително възприемат това като една игра, която е с абсолютно състезателен характер, със състезателен дух, което според мен хората не го виждат отстрани. Не знам как ги кара да се чувстват, някои хора го виждат и може би заради това така са си дали дистанция от най-любимия им жанър, по-фолка, най-българския, най... Аз обичам да правя музика тогава, когато я усещам, тогава, когато искам да... когато ми идва отвътре като цяло. Много хора са ме питали този въпрос и... примерно аз съм си позволявал да правя паузи от по няколко месеца, дори от по 7-8, дори повече. Не знам, аз всичко преминава през някаква емоция. Музиката за мен е емоция най-вече и... отношението ми към музиката е много. Окей, емоция. Факт, обаче, примерно, за да изпитваш някаква емоция и за да създаваш музика, обикновено ти е необходима някаква мотивация, ще кажа манипулация. Някаква мотивация ти е необходима. Откъде идва тази мотивация, бе, човек? Много се вдъхновявам от готини песни, много се кефа на музиката. Кажи ми готина песен. Кое, какво за теб е готина? В смисъл ти, кое така кара да усещаш музика? Примерно повече ритъма или някаква готина хармония, да речем, или нещо? Аз записах, гледам, че в момента е много модерно да се записват кавър видеа, кавър песни на популярни хитови парчета, които са, да речем, останали във времето. Или от ретро песните, или от по-новите. И това ми дава възможност всъщност да запиша песен, която да изразя емоцията през моята призма. Песен, която ти да усещаш просто и искаш... Да, точно така. Песен, която аз си усещам и ми харесва, и е музиканска, и има емоция в нея. И от такива песни, примерно от такива изпълнения, се вдъхновявам и оттам се черпа вдъхновението най-вече. Защото нашата музика прекалено се комерциализира, прекалено еднотипна стана, този дискотечен ритъм, този речитатив, който вече повечето вкарват, тази агресия, да. Дори има нови попълнения, които граничат с пошлостта, спокойно мога да го кажа. Много скандализираха обществото и точно това им е била, може би, целта, защото освен със скандал, с друго не знам в какво дали, може да се спечели. Дали точно тези нови попълнения накараха, примерно, някакви хора, които не ги бива в музиката, да пренаситят пазара с тяхната продукция, която очевидно тя не е желана от хората, тя не е искана и поне те се опитват да го направят така, че да изглежда сякаш е желана. Да, и си купуват гледания в YouTube. Абсолютно. Между другото, хората, хубаво е това нещо да го знаят. Има хора, които излизат по интервюта и казват, то вече гледания не може да се купуват. Напротив. Гледания се купуват без проблем. Абсолютно. Можете да коментирате в това видео отдолу дали искате да купим малко гледания за него. И да не забравяйте да цъкнете камбанката. Да, и да се абонирате и да цъкнете камбанката, разбира се. Да, всъщност, дали точно тези нови попълнения не са причината да се случи това пренасищане? Защото, примерно, те виждат, представи си, да, намираме се в един много малък пазар, какъвто е България. Нали, всеки го казвам, действително, България е много малък пазар. Нормално, консуматорите са малко количество. Обаче, примерно, как да го кажа,
има хора, които не ги бъдат това нещо и си казват, ето еди си кой, виж, еди си кой го направи това нещо, и аз ще изляза и аз мога да го направя. Щом еди си кой го направи, и аз ще бъда част от това, бе, човек. Има го и този момент, но има го и другия момент, аз съжалявам, че ще го кажа, но понеже разговорът ни е супер откровен и супер непринуден, смятам, че до известна степен вина има и публиката. Прекалено много се толерират такива комерциални неща, които просто звучат еднотипно. Аз разбирам, че примерно след 2 часа в дискотеката на никой не му пука кой пее, примерно, защото има и много такива случаи. Те се намират в този даден клуб не заради дадения изпълнител, а просто защото вече са се напили и защото по стечение на обстоятелствата просто някоя компания, тяхна, да речем, са ги замъкнали там. Така. Много, не знам, това е една много тежка тема и според мен... Стана, освен, че са еднотипни в момента, продукцията, смисъл, самото и качество се намалява. Смисъл, ние говорим, примерно, в момента пред хората, говорим от името на хора, които, примерно, създават продукция, то именно за тези, не за, точно за тези хора, за някои хора, нали? От бранша създава мазата, създаваш музика за себе си съответно и го правиш с голяма любов, с голямо желание. Така, заедно с нашето позитивно настроение ни съпътстват и техническите проблеми, но те са част от най-яките неща, нали така? Така. Няма готино участие без технически проблеми. Окей, добре, говорихме си, не е малко трудно, сега ще влезем в темата, но си говорихме за младите изпълнители, че има много млади изпълнители, колко си спомням. Да, и споменахме две имена, които са готини да продължават същия дух и че на таланта трябва да се дава път. А ние май като ги споменахме, май не снимахме. Тогава е минало. Минало. Да ги споменем ли отново или не? Ако се наложи, след време може да, разбира да се. Добре, окей, продължаваме. Щом съдбата е спряла там, където... Трябва, значи, разбирам те. Да. Значи тези двама изпълнители, които ние харесваме, ще останат под въпрос. Ако имате някакви предположения, можете да ги направите в коментарите отдолу. Кои според вас изпълнители харесваме ние? Да издадеме ли малко поне? От какъв пол са? От мъжки. Добре. Ема то така... Добре. Продължаваме нататък с нашата тема на здраве. На здраве. За наше здраве, нали така? Така. И за талантливите хора. Да. За готини. И за всички, които ни гледат. И до момента. Айде, това за всички. Да сме живи и здрави всички. То се е видяло. Колко човека ни гледат? Ти така си изказа, се едно сме на лайв. Колко човека ни гледат? 2242 е там горе, пише. Може супер, благодарим. Можем и още. Благодарим много, че ни гледате в момента. Направихме почти 1 500 000 гледания. Благодарим ви. И не забравяйте да се абонирате за канала на моя приятел, да се... Цъкнете камбанката, всичките тия работи, които са... Лайк, дизлайк, ако изобщо не ни харесвате, сложете ни един дизлайк, благодарим ви. Ако много ни харесвате, може да ни турите един лайк, защото ние просто сме... Готини, вижте, усмихнати хора, не ми да кеме да ни гледат. Пишете в коментарите по-долу какви теми, ще ви бъде интересно да разискваме занапред и... Точно така. Ние ще ги разискваме. Това е много интересно, искаш ли да ми гостуваш отново? Ми ще искаш ли по-така редовно да ми гостуваш? Ми да, защо не? Аз между другото имам доста интересни въпроси към някои колеги, за които могат да те посещам. Така ли? Или ако нямам физическата възможност да съм тук, лично да им ти задам, ще ти подсказвам. Та, мога да ми станеш някакъв като... Сценарист. Редактор. Добре, окей, какви въпроси би задал на някои колеги или искаш да го направиш пред тях? Защото така, малко е странно да говорим пред камера за някой, който не присъства тук. Да, точно. Ами аз не знам, не към всеки имам интерес да задавам въпроси. Има определени така изпълнители, които са ми винаги така били интересни. Но ти пожелавам така да ти гостуват в предаването и да, някой от тях стане, може да дойда лично и ги задам. Супер! Ами някой от тях предстои да гостуват, така че ще видим какво ще се случи за напред. Интересно ми е да ми разкажеш за участията.
За участията, ами доколкото знам, имаш интересни ситуации, които можеш да не разкажеш за участие. Ти понеже преди малко спомена за гафове, че няма готино участие без гаф, искам да ти кажа, че си много прав. Защо? Какво точно се е случило? Иска да разкажеш. Да почнеш от началото. Значи, за стабилния опит вече, който имам над 10 години на сцена, предполагам, че се подразбира, че всеки от нас е имал някакви такива по-екстремни ситуации, по-шантави случки. Не знам обаче, моята може да спечели рекорд, понеже спомням си за един конкретен случай, в който имах две поредни участия, обаче това се случва на 24-ти срещу 25-ти, като аз на 24-ти имам участие в Асеновград, а на 25-ти трябва да лета за Атина. Така. Да пея на българите, които живеят в Атина. И какво се случва? Отивам си аз на участието на 24-ти в Асеновград, всичко си минава перфектно, прекрасно, както си трябва. Прибираме се в София, обаче полета ми на мене за Атина е примерно в 9 без 15 сутринта. Аз съм си вкъщи в София вече към 6, да речем, 6:30. И багажа ми всичко приготвено за, за пътуването, нали, до Гърция, за всичките тия работи. Обаче аз решавам, че ще си полегна и така за някакво кратко време, понеже имах 2 часа, нали, някакви. Да си дремнеш. Не да си дремна, аз даже бях облечен. Просто легнах на дивана в хола, в легнало положение и не знам какво стана, обаче заспах. И се събуждам примерно в 8 часа, а самолета ми е в 9 без 15. Ти имаш чекин преди това. Точно така. Някаква супер екстремна ситуация. Веднага набързо ставам, гледам часовника вкъщи, е така всичко. Нали знаеш, като бързаш и като набързо трябва да излезеш, обръщаш къщата, е така всичко, да. Всичко. И тръгвам вече. Аз извиках такси, спомням си, че извиках такси, таксито много бързо иде. Това си го спомняш? Да. Спомням си. А има ли неща, които си спомняш или ти не ги помниш просто? Не, всичко си спомням, за този случай беше много коварен. Да, и? Отивам човек, стигам на летището, примерно 5 минути преди да излети самолета, разбираемо не ме пускат, защото на всичкото отгоре... Когато викат, не, ти си чалга певец, няма как да пуснем. Не, казах ми, че е Коледа и че полетите тръгват 10 минути по-рано и някакви такива работи не ме качват на самолета. Така. При което аз оставам в София и си чуда как да стигна до Атина. И питам на нашето летище дали има полети, примерно, от Солун за Атина в същия ден. Така. И проверяват хората и казват, че в 4 часа след обяд има полет от Атина, от Солун за Атина. Ме кажи, звънях на моите менеджери и те... Да. Ме, кажи малко по-така го... Е, сега звънях... да напудряме нещата... Звънях на екипа ми и те ми казаха, че... Моите асистенти веднага ми уредиха VIP билет на ложата на VIP-а на първа класа, естествено, бизнес клас. Да, така с широко място за крака, понеже ти си доста висок. Разбира хората се. Не знаят, но ти си доста висок по принцип. Метри... Имаш ли нужда от допълнително място за крака, като се качиш? Метър и 90? Почти? Метър и 86. Добре, и метър и 90 почти приема се. Имаш ли нужда, като се качиш на самолет, от допълнително място така отпред за краката? Мина, аз не съм много претенсиозен. Сериозен, честно казано, свивам се. Аз къде съм? Не всеки път може, то не всеки път има полети с такива свободни... А то дойде, да съм тук, да така. Аз по тук... ще кажа. Добре, и... При което тръгвам аз от София с кола за Солун. Така. Стигам в Солун на време, хващам самолета от Солун за Атина. Така. Пристигам в Атина. При което разбирам, че участието ми няма да е в Атина, а ще е на 400 км някъде си навътре. И тръгваме с кола 400 км и стигаме до въпросното село и ми показват мястото, на което ще пея, което приличаше на нещо като, как се казва тия, кантон, трафопост. Някакъв бункер такъв. Да, нещо като бункер с едни такива стъкла. Остъклено да. Беше като от тия, от едно време ресторанчетата, капанчетата. Да. От едно време. Ма на морето ли? Не на морето, някакво село такова. Тънкано на 400 км от Атина. И отиваме вече, ние пристигаме точно вечерта за самото участие. Аз имах време само да се преоблека и буквално отиваме вече в заведението.
От Атина, от Солун, от летището, аз звъна на жената, която ми организира участието, да ги питам дали всичко е наред с техниката, на менеджерката ми. Всичко дали е наред, да, това онова. И те вика, да, всичко е наред, резервациите са фул, хората ви чакат с нетърпение, не знам си какво, заведението е догоре. Пристигам аз, хората стават на крака, вече ме посрещат, такова влизаме в заведението, нали? С питка, с шарена сол. Да, така. Червен килим. Червен килим, питка и шарена сол. На деца имаше в една такава сосиерка. Добре, така. И пристигайки там на място, отивайки, озвучителя отива и проверява каква техника разполагат, те бяха взели от едно време тия големите... Пултове. Аудио уредби, имаше домашни уредби едно време от тия големите уредби, обаче са взели само майката, само... Да, това. Само силователя са. Да, са взели и с някакво е такова тънко-тънко кабелче хора ги бяха вързали към едни 150-ватови колони, такива големи, без да има пулт. Мале. Директно от това нещо към колонките. И аз викам, добре, къде ви е тук пулта, нали, усилватели, такива работи, защото ние носим микрофон и наш си малък пулт, който трябва да вържем към големия пулт, който захранва съответно тяхното звучаване. Да. Почти от начало сега, откъде са го свързали? Хората си бяха взели някаква супер аматьорска озвучител. Да. Най-просто казвам, те имат озвучаване, което не е към Петибъл, да го свържиш с тяхното озвучаване, най-просто казвам да ви кажем. Абсолютно. Така. При което ние изпадаме в някакъв шок. Ужас! Аз няма как да си вържа микрофона, за да изляза пред хората да пея въобще. Няма как да си вържа компютъра, за да може да ми тръгнат симбеците и музиката и всички тия работи. И за едно участие се проваля. Да. При което идва един човек при мене, много добре си спомням как беше облечен, с едно бежово сако, мръсно, с един анцук и с едни обувки, такива маратонки, кални маратонки. Не знам откъде се взе този човек. Това звучи като наистина нереална ситуация и случка. Това ти си го сънувал според мен. Не съм го сънувал. Идва човек при мен и вика, сега вика, ще накарам всички заведението да млъкнат. Вика, ще качиме върху един стол. И вика, ти ще им пееш, ето така. Стига, бе. И аз се казах, че това истина ли? Аз не мога да повярвам, това истина ли е? Това е скандал. Разбираш, е така се да и се чуда, този човек срещу мен е реален ли? Това е истина ли? Въобще това, което ми се случва, дали е реално? И той ти вика, сега ще ги изкара, ще ги накара да мукнат. И да, и да ги накарат, а те вътре е така, един върху друг народ. А той какво направи? Той какво направи, за да ги накара да мукнат? Тихо малко е! Чуй, какво става човек? Какво? Няма участие, аз не мога да изляза да пея и тия тръгват да ме извеждат през някакъв заден вход. Как, носата така на... Не, извеждат, защото... Четири мохранцата, хвана ли те изнасят? Ние стоим отзад, примерно, едни 40 минути, хората стоят, нали, навръх, Коледа се случва. Хората очакват да изляза вече да пея, разбираш ли, а ние се бавиме един час отзад и умуваме как да се вържим и как да станат нещата. Съответно, няма как да станат нещата и те трябва да ме изведат по някакъв начин от това заведение. Хората вече напират, айде, какво става, идват при нас, сеща се. И ме извеждат пред някакъв заден вход, при което настъпва някаква пълна какафония. Всички почват да излизат отвънка, да тичат по колата, почват да ме кълнат. Все едно, те си мислят, че аз съм отишъл, видял съм какво е мястото и не съм искал да пея, не съм си тръгнал. А това въобще не е така. И почват да тичат по мен, някакви жени да ме кълнат. Ей, не знам какво, някакви е такива ситуации. И аз си тръгвам, нали, връщат ми пак в хотела. На следващата сутрин дойде организаторката, нали, да ме вземе и да ме закара в Атина да се пребера, да си идвам насам. И я питам какво се случи, нали, след като си тръгнах. И тя ми разказва, тия хора, вика, влезнаха зад бара, тръгнаха, вика, да ми чупат заведението, не знам какво, някакви пълни филми и това този участие... Този подкаст ще се казва гърци начупиха заведението ми заради Джордан. Така ще се казва, да знаете. И така. Човек, този случай, тая случка ми се запамети много така в съзнанието и това може би... А ти после ходил ли си отново там или не?
Интересното беше, че ми платиха хонорара и всичките неща. А те защо? Финансовата част нямаше никакъв проблем. А защо ви канят, примерно, на места, където не е compatible въобще? Смисъл, не е възможно да се свържете. Защото тези хора за първи път тогава организираха българско парти, въобще каквото и да било парти там. Въобще не са били наясно какво трябва да имат като разпоредба. Нали, ти си мислиш, трябва... ти ще отидеш и ще биташ на плейбека, а пък то ти не си от тия хора особено. Да, и другото, което е, че въобще не бяха подготвени с нали, адекватно озвучаване, апаратура и така нататък. А пък, нали, имайки предвид, че това е чужбина все пак. Аз... Е, чужбина, ти сме балканци хора. Странна работа беше. Ма, доста екстремно такова участие беше, имайки предвид, че предната вечер не бях спал. Искам да ме разкажеш. Цялото приключение беше. Искам да ме разкажеш за една ситуация. Тя е много популярна в средите. Ама много популярна. Коя тая сгория ли? Да, точно тая ситуация. В средите всички говорят. И изпълнители, фризьори, гримьори, всичко живо. Това е забавно, това не е нещо ситуация. Примерно с гадно или с нещо такова да... Това е със чувство за хумор, абсолютно. Точно, това е със чувство за хумор. Аз съм го разказвал на някакви мои познати и приятели. Те всъщност са били свидетели. Оттам тръгна тоя сух и се завъртя, нали, тая сучка сред хората да се популяризира. Ще го кажем пред хората, ние естествено го правим. Може само да размърдаш мишката на компютъра, благодаря ти. И може да цъкнеш даже някоя копченце, другата мишка, другата. Бялата. Супер ще бъде. Да, може да цъкнеш. Оп, айде, готово, благодаря ти. Говорихме, че всъщност това, което ще кажеш сега, не е с лошо, не е подигравателно, нали, към някого, ами просто забавна ситуация, хумористично. Всички знаят, че Глория е доста класна жена. Абсолютно, и така има доста респектиращо поведение, което и отива и, нали, на самата нея и си има покритие и всичко. Много интересно, много така забавно се получи, понеже аз имах една песен, която си спомням, че записах в нейното студио. Тя си има нейно си звукозаписно студио, което се намира в двора на нейната къща. И отивам аз да записвам тая въпросна песен. И уличката, на която тя живее, някаква такава тясна, тясна, двете страни има коли, нали, паркирани пред къщите и нямаше къде да паркирам. И си викам, сега викам, ще паркирам тук пред, нали, нейния гараж, който е с такава рулетна врата, която се отваря нагоре, с идеята, че тя като се пребере, ще даде клаксона, някакъв, ще изляза. Да, някакъв сигнал ще. Да, да. И то точно влезе, така и ще става. Помоли. Да, и то точно така и става. Ние докато записваме, само се чува отвън, ама някакъв бесния клаксон. Не. И аз чак се притесних, оставих слушалки, всичко трябва. Право фърнаш вече, блъскаш врати, излизаш от студиото и знаеш къде си. Така. И излизам такъв притеснен, нали, виждам тя се... Такъв гледаш сведа на глупата. Да, гледам надолу. И влизам си в колата, такъв тръгвам, паля и, нали, гледам, а тя с един джип. Палиш. С една опашка, така и цака и така, нали, още по-строго излъчване. И аз само се навеждам, нали, тръгвам такъв и тя ми прави. Тук не се паркира. Окей. През прозореца. Тя свали ли прозореца? Не, не, това става... От разстояние. От разстояние, обаче лице в лице, така. И кой? Тук? Тук не се паркира. Окей. И аз, окей. И друго. Продължаваш и паркираш колата по страната на булеварда, защото е... Примерно. По... Да. Това е тази смешна ситуация. Много така забавна. Всъщност... те са хора, които са направили до голяма степен жанра, в който се намираш ти в момента. Те са го създали, мога да кажем. И имат наистина стойност на музика, стойностни песни. Огромно уважение специално към Глория и не само към Глория, бих казал и Тони Дачева, и Софи Маринова. И Тони Стораро. И Тони ти Стораро. Ти каза Тони и ми дойде Тони Стораро. Точно така и Константин. Въобще това ти са... Ти видя ли, между другото, извинявай, че те прекъсвам, видя ли Стораро Мюзик? Видях. Яко, нали? Яко, ево, дано. Започва да правят нещо различно. Ние вече навлизаме доста сериозно в... Независимостта. Как да кажа? Независимостта и в ерата на интернет. А това ще да кажа! Ами това е нормално. Ние навлизаме в ерата на интернет. В интернет се случват нещата. Нали така, мили приятели?
Да, и не забравяйте да се сабскрайбите за канала. Ето тук някъде горе. Не, долу е. Долу е, можете да цъкнете. Ето тук, е така се намира. Можете да цъкнете сабскрайб, а ето тук така можете да лайкнете и да дизлайкнете това видео. Но има така Storaro Music, което ме навежда на мисълта, че вероятно те ще продуцират артисти, може би. Или ще продуцират само, нали, фамилията Storaro. И... Но много продуценти се навъдиха напоследък на пазара, което, нали, първо се навъдиха много певци, после почнаха да се навъждат, нали, тези, които вече не искат да се певци, искат да надграждат пътетата, па станаха продуценти. И влязохме в една такава ера на self-made... На независимостта, да, така да се абсолютно, кажеш. Да, на интернет. Доколко е реална тази ера обаче, е един друг въпрос, защото има, нали, окей, да си продуцент, да се опитваш да създаваш лейбъл, да продуцираш нови изпълнители, свежи, различни от това, което съществува до момента, е едно. Обаче да се опитваш да наложиш нещо, което е нереално, това е един изкуствен балон, който много скоро ще се спука, за съжаление. България не само в по-фолка е така всъщност. В всички жанрове е започва да се случва точно това. Във всички жанрове започва да се случва това. Аз нямам нищо против това. Нямам нищо против хората да бъдат продуценти, да намират нови таланти, да си ги лансират. Но в никакъв случай това не трябва да бъде за сметка на останалите колеги. Не е хубаво да се подбиват цените и хонорарите на изпълнителите, само и само да бъдат набутвани на участия в дадени заведения, на така лични оговорки. Мачай, сега тук ще направим на половин цена еди кво си. С презумпцията това нещо да се представи на публиката като един вид, вижте ги, те са много търсени, много работят, много са оборотни и така нататък. Тоест, именно точно това е един фалшив балон, да, пък накрая се създава. Не е колегиално, не е хубаво някак. Защо? В смисъл, кому е нужно неколегиално поведение? В смисъл, кому е нужно да си в лоши отношения с колегите, които очевидно са установени, които очевидно можете да си помагате, с които очевидно можете... Те може би не го правят с някаква конкретна цел, а по-скоро търсят някакви тяхни си лични облаги, искат да си представят нещата по определен начин на публиката и им се получава. Въпреки, кое че това е... Кое им се получава? Кое? Ами, фалшиво създадената илюзия... За тренди. За всякакви такива, просто много... Какво трябва да носи като качество един продуцент, според теб? Продуцент не по българските разбирания. Говоря ти по принцип един продуцент, защото ти вече спомена, че ти когато си влязал в твоята компания първоначално, не си видял това, което си очаквал да получиш, просто защото не е твоята компания виновна. Всички компании в България процедират по един и същи начин. Изпълнителите сами си търсят кой ден прави песен, сами си търсят режисьорите, сами си търсят студия, сами си търсят оператори и какво ли още не. Какво трябва да направи един продуцент, за да може нещо да върви като хората в това шоу-бизнес, да може изпълнителите да са доволни и да са добре възнаградени, все пак, както ти си бил абсолютно един чисто нов изпълнител, един човек, който просто... Не знам какво трябва да притежава, но може би това, което си казахме преди малко е, че ерата и на продуцентите отминава като че ли... Аз си мисля, че бъдещето е там, бъдещето... Всеки един изпълнител, според мен, ще се самопродуцира и ще си сформира някакъв екип и така ще изгражда своята структура. Че ние па ще се разделиме точно в... Давай, мое тумче! Ние ще се разделим в адски много... В смисъл всички, буквално всички ще се разделим в адски много звена, между да влезем под една шапка, да бъдем едно цяло, неща да бъдат естествени, да бъдат колегиални, да се подкрепяме, да се съпортваме и... В смисъл, трябва ли да се случва това разделение, защото, нали, окей, България... Разделение винаги е имало. Винаги е имало разделение. Винаги, но вече, знаеш, преди разделението е било, според мен, поп и поп-фолк. В момента това разделение вече го няма. Според мен търсят какво ново разделение да направят. И това разделение сега ще се случи между... Първо се случва в момента между продуценти и изпълнители, да. Което е факт. Всички ние го виждаме. Специално в Pioneer има трима продуценти, които са външни продуценти, нали, които работят съвместно с Pioneer. Всички знаем за това нещо.
в поп-музиката също са разпределени, нали, по такъв начин. Но не виждаме... Аз лично, аз казвам за себе си, не виждам продукция, която да е стойностна, която да е качествена, която действително да се прави както трябва. Виждам само една продукция, която е достатъчно евтина, за да може да бъде представена през кратък период от време, за да не бъде забравени някои хора. Което не е много, много обнадеждаващо. Получава се един вид като количество за сметка на качество. Абсолютно, да. Абсолютно. Ами, ти някога позволява ли си да правиш количество за сметка на качеството? Никога. Или? Аз никога, пак казвам, не съм бил от най-продуктивните изпълнители. Аз не съм гонил срокове, примерно на третия месец да пусна следващата си песен или през 3 месеца да пускам песни. Просто хубаво е човек да има цели, хубаво е човек да има хъс, хубаво е човек да има амбиция, но те не би трябвало да влияят по никакъв начин на останалите хора. Да, бе, да не пречи на другите да се развиват. Смисъл, окей, един човек нека да се развива по един начин или по друг, нали така? Смисъл, абсолютно. Особено ако е талантлив, с две ръце. С две ръце. Ти би ли подкрепил между един талантлив човек? Би ли го съпортнал? Да? Разбира се, аз съм подкрепил. Дори има една нова певица в Пайнер, която вече има колко няколко песни. Дори последната и песен е доста така харесвана. Данна. Първата и песен, която, нали, тя представи като дебютна, беше в дует с мен. Тя е талантлива. Тя е талантлива, да. Ако не беше, може би нямаше да се навия да се включа. Но това е пак вид подаване на ръка и от моя страна, защото нали, има такава тенденция сега по-утвърдени изпълнители да правят колаборации с дебютанти, да речем. Това е добре. Не е зле, не е лошо. Да. Не е лошо, да, със сигурност. Това е супер. Но просто самото пренасищане... Пренасищане и знаеш ли какво друго ми прави впечатление? Какво? Че хората почват вече да обръщат някак доста голямо внимание на ретро песните. От ретрото. Тоест това почнаха да се правят нови варианти на... Точно така. А пък ретро песните преди се правеха много по-мелодични песни, много по... Те да знам, повече емоция имаше в самите мелодии. Сега тази емоция сякаш липсва. Кантото на песента е такова, един речитатив, по-махано, едно по-агресивно, един и същи ритъм. Таланта го оставяме на страна, защото не само в България и световен мащаб таланта, нали, отдавна вече не е фактор. Хората търсят съвкупност от много качества в една звезда и аз също мисля, че една истинска звезда трябва да представлява съвкупност от много качества. Нали, освен талант, той да бъде и харизматичен, той да бъде и артистичен, той да бъде и има такъв, ли някой и такъв, човек? И такъв, и такъв, и въобще виждаш в днешно време и певците вече започнаха да стават инфлуенсъри. Започват да правят влог видеа, което не е лошо, мен ми харесва, аз също бих правил. Би ли правил? Разбира се, да, искам. Готина, искам да допусна хората по-близо до мен, защото аз винаги сякаш имал някаква бариера, която съм поставил, някакви граници. Те не те знаят въобще, понеже ние се познаваме, те изобщо не знаят колко си талантлив всъщност. И колко съм забавен също така. Да, това не го знаят, между другото. И колко скромен най-вече. И това не са запознати. За сега ще ги запознаем.